Тази 8 стаи няма да му дадете от духовната ви къща. Тази вечер, защото Исус каза, ако някой идва при мене, трябва да се отрече от себе си, да си вземе кръста и да ме следва. Исус не ни е обещал, че ще е лесно да го следваме. И точно за това много хора се отричат от него. Време е да вземете решение. Ако имате нужда от прошка, не дайте да изпускате тази възможност. Някои от вас вече сте дали на Исус цели 5 стаи от живота си. Някои от вас даже 8 стаи сте дали на Исус. Тази вечер е време да му дадете всичките 10. Ако имате нужда да оправите взаимоотношението си с Бога, ако имате нужда от прошка, искам да дойдете отпред сега. Who's got the guts to come up here? Кой ще е първият, който ще се осмели да дойде отпред? The Bible says Библията се казва, that God will resist the proud, Бог се противи на горделивите, but He gives grace но на смирените to the humble. дава благодат. So right now, if that's you, ако това сте вие тази вечер, I want you to step up from where you are. Искам да излезете от местата си. And I want you to make your way to the front. И да дойдете тук отпред. And my friend Jesus will come. И аз знам, че Исус ще дойде. And He'll make all things new. И Той ще промени живота ви. Is there anybody else tonight? Някой друг има ли? Всичките сте много духовни. My friend, if you need forgiveness, ако имате нужда от прошка, this is your chance. Това е вашия шанс. And more people are coming. Повече хора излизат. This is what I want to do. I want to clap as people come. Айде да пляскаме, когато излизат тези хора. Now listen, my friend. Искам да ми чуете. Tonight we need to come to Jesus. Тази вечер трябва да дойдете при Исус. Jesus said, Исус каза, if we are ashamed of Him ако се срамуваме от Него in this life, в този живот, that He will be ashamed of us in the next life. И в следващия живот Той ще се срамува от нас. And my friend, you do not want Jesus to be ashamed Не of you. ви препоръчвам Исус да се срамува от вас. So my friend, tonight, if you need forgiveness, така че тази вечер, ако имате нужда от прошка, you right now step out from where you are. Излезте от местата си. And you make your way to the front. Елате отпред. Don't let this moment pass you by. Не дейте да изпускате тази възможност. I'm going to make it easy for you. I want you to turn to the person on your left and the person on your right. Сега искам да ви предизвикам. Искам всеки да се обърне към човека до него. And I want you to ask them a question. И да го попитате един въпрос. I want you to ask them. Искам всеки да се обърне към човека до него и да го попита. If they need to be up there. Дали не трябва да излезеш отпред? Say, do you need to go up front tonight? Питате човека до вас, дали не трябва да излезеш отпред? Yes, I want you to step up from where you are and come up to the front. Питайте се. Обърнете се към човека до вас и го попитайте, дали не трябва да излезеш отпред. You guys can come all the way to the front right now. Елате напред. All the way to the front. All the way to the front. That's right. Is there anybody else? Come quickly. Някой друг има ли? Излезте отпред. Listen, if your heart is beating like this, ако сърцето ви е така топти, it's God saying I love you. Това означава, че Бог ви казва, обичам те. I've chosen you. Избрал съм те. And He wants to have a relationship И Той with иска да you. има взаимоотношения с вас. That's right. Keep coming. Продължавайте да идвате. My friend, this is the wonderful Jesus. Това е Исус, това е чудесният Исус. Is there anybody else? Има ли други? Perhaps there's still that man. You feel like you're like the prodigal son. Преди малко ви казах за това, че на това място може би има хора, които се чувствате като блудния син. And you strayed from the Lord. Отдалечили сте се от Господа. My friend, if that's you, tonight is your night. Come Ако forward. вие сте далече от Господа, но искате да се върнете при Него, And елате make отпред. the decision to give everything to Jesus. Решение да дадете всичко на Исус. I'll give you 10 more seconds. Още 10 секунди ви давам. My friend, if you need to come up, this is your moment. Ако трябва да излезете тук отпред, това ви е момента, това ви е времето. Jesus paid a great price for you. Исус плати голяма цена за вас. He paid a great price for this moment right now. Is there anybody else? This is it. This is Има the ли други moment. хора? Хайде, излезте. Tonight, come to Jesus. Елате при Исус тази вечер. Okay, those of you look at me at the front. Сега
Така, тези отпред искам да погледнете. I want everyone to look in my eyes right Искам now. всички да ме гледат в очите сега. Listen, this prayer тази молитва, която ще ви водя, will not save you. няма да ви спаси. It's the heart behind the prayer. Сърцето от вас, то ще ви When спаси. you pray this prayer Когато се молите с тази молитва, with complete sincerity, напълно искрено, Jesus will come in. тогава Исус ще дойде, He'll make all things new. ще промени живота ви And you will be born again. и вие ще бъдете наистина Негови. Some of you have been in church maybe for quite some time. Може би няма значение дали сте идвали на църква 20 години. My friend, tonight, Тази вечер don't give Jesus 5 rooms of your spiritual не дейте house. да давате на Исус 5 стаички от духовната ви Make the къща. decision to give him all 10 rooms. Вземете решение да му дадете всичките 10 стаи. We must come to the place of complete Ние surrender. трябва напълно да се предадем Say, God, take my entire life. и да кажем: Боже, вземи целият ми живот. Again, if you lay down your entire life right now, Искам да ви кажа, ако дадете целият си живот точно сега, Jesus will gladly pick it back Исус up. ще го вземе с радост. So this is what I want to do. Сега ще направим следното. I want us to focus on Jesus right now. Искам в момента да мислим само за Исус. This isn't about the evangelist. Няма да мислите за мен, за евангелизатора тук. This is about your heart connecting with God right В now. момента вашето сърце трябва да се свържи с Бога. And I want you to raise your hands to heaven Искам да right вдигнете now, all of ръце you in към front. небето. Всички, които сте отпред, вдигнете ръце към небето. And right now, I want you to picture Jesus on the И cross. сега искам да си представите Исус, който виси на кръста. And I want you to think about His sacrifice. Искам да мислите за Неговата жертва. I want to think about Him being beaten and whipped. Искам да си мислите за това, че Той беше бит и беше бичуван. I want you to picture Him on the cross right now. Искам да си го представите на кръста. My friend, He died for you Приятели, Той умря за вас. for this moment right now. За този момент сега. So that your heart could come alive. За да може сърцето ви да оживее. So that you could be born again. За да може вие да сте новородени в добри отношения с Него. Do you see Him on the cross right now? Виждате ли го на кръста в момента? Now I want you to pray this prayer after me. Искам да повтаряте след мене. And I want you to say it loud. Искам да го казвате силно, And I don't want you to be ashamed. без да се срамувате. Say this after me. Say, Jesus, Кажете: Исусе, today днес I repent of my sin. се покайвам от греховете си. I turn from my sin. Обръщам гръб на греховете си. And I put my faith И аз ти вярвам. and my trust И ти се доверявам. in you. Само на теб. Save me Спаси ме. and set me free. Освободи ме. Today Днес I receive аз приемам your free gift Твоят дар of на salvation. спасението. Save me now Спаси ме сега and set me free. и ме освободи. And today, Днес give me the revelation ми дай откровение, that I am a part of your family че съм част от Твоето семейство and you have adopted me и Ти си ме осиновил into your kingdom в Твоето царство and I belong to you. и аз Ти принадлежа. Now help me to walk this thing out. Помогни ми да ходя в този живот. Today, Днес I make a decision аз взимам решение to serve you да Ти служа the rest of my life. през целия си живот. Today, Днес I belong to Jesus. аз принадлежа на Исус. Amen. Амин! Hallelujah. Алелуя! My friend, this is an amazing thing. Много хубаво нещо се случи. This is the wonderful Jesus. Това е чудесният Исус. And he changes the heart of man. Вижте, Той променя сърцата на хората. And if you prayed that prayer in sincerity, Ако вие наистина се помолихте честно и откровено с тази you have молитва, just been born again. вижте, вие в момента сте в правилни отношения с Бога. Вие наистина сте новородени. And Christ has come in Христос е влязъл във вас and He's made all things new. и Той ви е променил. Tonight, Тази вечер I'm going
going to have a very short teaching.